Dobre. Alo. Da, prea nu se stă, mă, nu am de să stă. Ia să vă nu prea. Запишете се за школа Абракадабра, за да сте ето тук на сини училище. Може ли се? Здравейте, дами и господа, запишете се в школата Абракадабра на улица Боримечка 2А, защото ем ще научите английски, ем ще идвате тук на сини училище. Перфектно. Лятото ходихме на занимавания, ходихме на пещери, беше доста красиво, ходихме на Шуменското плато, там беше, правихме се снимки, после ходихме във фабрика за сладки, там ни почерпиха. И сега сме? Сега сме на сини училище, веднага трябва да се запишете, защото е много хубаво. Ем ще учите английски. Хотела е много хубав. Басейна. Тихо сега ти. Хотела е много хубав, намирате си малко другарчета, идвате на красиви места. Много
много други. Ще разберете, да ви казвам повече, трябва да се запишете. Като се запишете, разберете за какво стана въпрос. Верно е. В своята абракадабра се учим на английски и има много различни игри, на които играем. И научавам много нови неща. Има сини училище, на което ходим всяко лято. И там има различни мисии, които са много забавни и интересни. Още през лятото има занимавания. Аз не съм ходила на тази занимавания, но предполагам, че е много яко. Забравих да кажа, че когато сте на занималния, играете на PlayStation и много е забавно, правите, как да го обясня, една картина и трябва да откривате дадени предмети. Запишете си, ще видите какво е. Здравейте, абракадабра е най-хубавата английска школа в Шумен. Запишете се, тичър е много много, играе много игри, забавно е, някак си така. И забавно да учиш в тази школа. И е ефтино. Запишете се. Доста ефтино. А сега къде сме, Теодоре? На Blue School, преведено на български, синьо училище. От 3 до 6 юни. 23-та. Най-забавното! Там има най-хубавите коли! Това сме почти цялата група в момента, стига някой да не се... Ако някой не се е записал, значи е там. И зад нас има океан, който съдържа... Това е море! Да се каже океан, който съдържа 2 милиарда и 599 милиони медузи! Посетете го! Теорите по медузите! Перфект! Това е Бентли. Бентли? Да. Сигурен си? Да. Добре. Сигурен си? Киляни Бапи! Знаете ли кой е най-тъпия английски? Пастун Вила. Вие знаете ли английски? Трябва да се научите. Иначе не може да се оправите никъде в държавите. Ако не знаете английски, искате да отидете в някои... екзотична държава, как ще говорите? Няма как, трябва английски. И навсякъде всичко е на английски. Всичко е на английски. Всичко. Трябва да се знае английски. Тичо, искате ли сувенирче? Yes. Неква... Само не го яш, това е проблем. Тичър, това е некво... Взимайте го, това не ми харасите, не знам. Това е мини хабанело. Ето, запрямайте. Thank you. Тичър! Ви сте Бентли ли тук? Не покай! Ви сте Бентли? Отвътре това е изтребител. И е вярно. This is a изтребител. Very изтребител. Ще дърпа лодката. Тичър, do you want some electric? Откъвеше за хубаво огледа. Знаете ли защо? Какво? Какво? Защото... беше му? Нямаше да ми стане нищо. Какъв беше въпроса? Тичър! Ти са долу на плажа!
Игрушка. Ню.